Трима старци си говорят за секс. Първия си похвалил. Още го мога го. Като се съберем с бабата, той ми идва отвътре. И да стане работата, и коленете ми заболяват, и всичко се променя. Иначе си го мога. Като на млади години. Втория старец той се похвалил. И аз го мога. Като 20 годишно момче съм. Ама да стане работата с бабата и като ми захлопа сърцето е виновно. Иначе го мога. Третия старец той се захвалил. И аз го мога. Ей гуна, прислужницата днеска се наведи да чисти и като ми се надупила и аз да я награбя, пак тя ми вика: стига, господине, 4-ти път за днес вече. Та и аз го мога, ама паметта вече.